Тук в студиото, заедно с климатолога Симеон Матев. Симо, здравей! Здравейте! Какво време ни очаква? Тази седмица... Сутрин е хладно, казах ти, още като влезе. Кой и месец те попитах е? Октомври? Да, абсолютно е така. Да. Обаче ти ми каза, че предстоят много хубави Точно дни. Точно така, и гледайки преди малко живото включване от Варна, гледайки морето, няма как... Ще си стая за плаж. Няма как да не прати нашите зрители събота и неделя отново на плаж. Не за друга, защото след така захлаждането, то не и застудяване, а захлаждане, което имаме днеска, вторник утре, може би ще е най-така, да не казваме най-лошия ден в метеорологично отношение, но ден с повече облаци, може и да превали, да прекапе съвсем слабо, утре говорим за вторник, след което отново се установява златно, щях да кажа есенно време, но понеже температурите не са хич есенни, направо късно лятно време. За какво говориме? От сряда, като се установи това слънчево време, в петък малко повече облаци, но до неделя предимно слънчево. Сутрин хладно. Вятъра няма да създава кой знае какви проблеми. Днеска е най-силния, постепенно отслабва. За 80 км в час чух някъде, вчера, се говори. Вчера бяха тези скорости. Днеска с отминаване на това смущение, което понижи слабо температурите, атмосферата се успокоява и такива скорости няма да имаме. Утре пак повтарям повече облаци с възможност за превалявания главно около планините. На Мусала може и сняг да прехвърчи или да превали съвсем незначителен на снеговалеж. И след това установяване на златното есенно или късно-лятно време. Защо късно-лятно? Защото ако днеска температурите максималните ще са от 18-20 до към 20-25 градуса, утре и в сряда подобни стойности, от четвъртък до неделя отново повишение и много хора ще си мечтаят за море в часовете около обед, в събота и неделя, когато температурите ще бъдат на места, ще достигат 28-29 градуса. Уха! Затова пак се връщам на преди малко за плажа направо от Варна. Към морето. От морето, да. И температурата на морската вода, освен че с необичайно висока температура за това време на годината, тя се още е над 20 градуса. Вчера, например, в Ахтопо беше 22 градуса. Около Калякра достигаше до 22-22,5. Да, тази седмица ще се понижи малко, но ще остане над 20 градуса, което предполага, че дори да влезеш в морето, не е толкова страшно. Добре, тази хубава прогноза за топли дни до края на октомври ли? Или в един момент ще дойде същинската есен така, като усещане? Към този момент, днеска сме 9 октомври, гледано напред нататък, казахме, че до края на седмицата лятото продължава. Да. И другата седмица ще започне с така летни усещания, макар сутрин, да ти напомни, че е достатъчно хладно вече да си мислим за есен. Понеделник следващата седмица също изглежда приятно топъл и от вторник нататъка най-вероятно есента ще се опита да влезе в правата си. Защо казвам ще се опита? Защото първо има много време до тогава и сценариите за времето ще се променят от една страна. От друга има така разнобой в прогностичните модели. Повечето дават, че да, действително ще настъпи за захлаждане. Ще имаме и валежи, което е много важно, между другото. Знам, че хората, повечето в градовете, не обичат валежите. Количествата, притеснителни ли са като прогноза? За сега изглеждат нормални. Но това, че изглеждат нормални, не означава, че като наближи този процес, няма да настъпи нещо промяна. Може да се промени. Затова е хубаво. Другия понеделник пак да говорим по тая тема. Направо от сега да, се записва, за да че видим, имаш участие в това. Чакай да си запиша, за да видим какви количества ще паднат. Към този момент нещата изглеждат благоприятни за земеделския сектор, но трябва да се доуточнят някои детайли по това застояване. И на финала най-важното, което винаги ни казваш. И нека времето бъде, с нас. Благодарим ти, Симо, за това участие. Реклама, уважаеми зрители, финалът още не е дошъл, така че останете с нас и след рекламата.